На 20 юли Българската православна църква почита паметта на свети пророк Илия. Тази година църквата Свети пророк Илия в Антон чества своята 130-та годишнина. Храмовият празник отбеляза годишнината от построяването и освещаването на храма. Историята разказва, че съграждането на храма в Антон и снабдяването му с църковни икони и потреби е започнало през 1893 година и е завършило през 1895 година. Официалното освещаване на новопостроената църква и кръщаването й като свети пророк Илия е извършено 2 години по-късно. Днес църквата притежава статут на художествена недвижима културна ценност. Припомняме още, че през 2013 година в рамките на проект беше извършен основен ремонт на сградата на Божия храм. Частични ремонти са правени в годините след 2008. По повод храмовия празник и 130-та годишнина беше отслужена тържествена света литургия от Негово Високопреосвещенство Ловчанският митрополит Гавриил в съслужие с местни свещеници. По време на службата 2 от децата на отец Спиридон, близнаците Рафаил и Серафим, бяха постригани за иподякони. Да запалят свещ и се помолят за свое здраве и здравето на близките си, в църквата се стекоха много жители и гости на Антон. Младежкият православен хор, ръководен от Тодор и Ивайла Цачеви, изпълни няколко песнопения, за което бяха поздравени. Митрополит Гавриил разказа за житието на свети пророк Илия и отправи поздравленията си към църковното настоятелство и еноряшите за достолепния юбилей. Нека Господ по молитвите на великия свой угодник, на един от най-великите пророци, свети пророк Илия, да дарува здраве, сили, крепост, да ни укрепи вярата, да ни дава много радост, да ни дарува истинско щастие и успех. Честит празник за нова година! Кметът Андрей Симов също бе сред уважилите празника на църквата и поднесе своите поздравления за годишнината. С дълбока почит и радост ви поздравявам по случай 130 годишнията от построяването на православния храм свети пророк Илия. Духовният стожер на вярата, надеждата и единението в нашата общност. Навършването на 130 години от освещаването на този Божи дом е повод за гордост, вдъхновение за всички нас. Той е не само символ на устойчива вяра, но и живо свидетелство за непрекъснатата връзка между поколенията, за съхраненото духовно наследство и силата на православието, която ни води до днес. Позволете ми да изкажа най-искреното си уважение към вас, високо преосвещенство, митрополит Гавриил, за вашето архиепископско присъствие и благословията, която носите с вас. Вашето духовно водачество е крепка опора за вярващите и пример за служение с любов, мъдрост и постоянство. С благодарност и признателност се обръщам към всички свещенослужители, дарители, доброволци и вярващи, които през годините са полагали усилия за опазването, поддръжката и духовното оживление на храма. Благодаря на вас. Той продължава да бъде светъл дом на молитва, утеха и надежда. Нека по молитвите на свети пророк Илия, всемилостивия Бог, дарува здраве, мир, благоденствие и духовна сила на всички вас, а храмът да пребъде още дълги години като извор на вяра, духовно възраждане за бъдещите поколения и за нашите деца. Амин. Амин. След края на службата митрополит Гавриил даде своето причастие и нафора на миряните, а отец Спиридон раздаде юбилейни книжки за храма. По повода беше подготвен, осветен и раздаден и традиционният празничен курбан. Вкусната гозба бе приготвена от 3 овце, дарени от спонсори. Майстор-готвач бе Веселин Генов, а негови помощници бяха служители от общинска администрация.